Аз се казвам Иван. Преди 35 години с моята съпруга основахме Солит 55. Ние, ако сме миналото, моят син е настоящето. Аз съм Христофор. Солит е нашата семейна компания, нашето семейство. Целият ми съзнателен живот е обвързан с компанията още от доста ранна детска възраст. Всички спомени са ми свързани с фирмата, всички лета още от 8 годишна възраст аз съм прекарал в цеха ни тогава. С какво ли не съм се занимавал, което пък ми даде възможност да опозная много добре смисъла на цялото нещо, което правиме, като от близо 15 години съм нейн управител. Първоначалните ни идеи 90-та година беше да предложиме продукт на пазара, който по някакъв начин да промени живота на хората. И така се случи, че 90-та година вече бяхме напуснали двамата със съпругата ми местата, където работехме, и единия ден аз трябваше да свърша една работа до гарата. И като стигнах гарата, установих, че ключовете ми ги няма. И в момента се сетих, че ключовете съм си ги забравил в входа на пощенската кутия. Пък предишния ден един братовчет си беше оставил цветен телевизор и видео, което на времето, 90-та година, струваха повече от един апартамент. И викам, леле, ако все пак не са ме обрали, ще трябва да помисля как така да направя, че и следващия път да си ги забравя ключовете, да не може така лесно да се влезе. За мой голям късмет, една комшийка беше минала и беше взела ключовете и всичко завърши благополучно. И аз почнах да си мисля какво мога да направя по вратата. По това време вратите масово бяха едни мукавени врати, където само трябва да се облегнеш и ще влезе с вратата вътре. И реших, че първо трябва да укрепа по средата с стомана на лента и да сложа допълнителна брава. Само че като ги оставя и двете брави, викам, пак ако си забравя ключовете, някой пак ще вземе да влезе. И реших да ги вържа двете брави с корд. Допълнителната брава така направих, че тя се блокираше с основната брава. Това като цяло беше така малко сложно за отваряне и моята съпруга вечно имаше проблеми как да си отвори вратата. Но от 90-та година почнаха и кражбите. И решихме, че такъв продукт може да го предложим на пазара без това усложнение с кордата, допълнително независимо укрепване на вратата, защото на тази стомана лента по средата ние хващахме панти, които се анкерираха към бетонната стена, и от другата страна независимо пак се слагаше, където допълнителната брава да се заключи. Това почнахме да го произвеждам аз в мазето, квадрат и половина, колкото бяха мазетата. И така започнахме да предлагаме нещо в областта на сигурността, което после го развихме в решетки, които да слагаме на прозорци, на вратите. Сложихме и ламарина. 92-3 година бяхме първата фирма, която облякахме вратата с дърво, за да изглежда по-красива. Към 2001 година добавихме електроника. И вече всичко друго е на едно натрупване, което участва и сина ми много сериозно. Новата история, която се развива в Солит, мечтата ни е да обединиме интелигентността на вратата като начин на управление и сигурност, която е вече активна сигурност, с дизайна. Те да станат едно цяло. Това, което каза и баща ми, ние от ден първи до ден днешен, вече 35 години, не сме спрели да развиваме продукта, компанията, технологиите. В последните години всичко стана смарт, смарт телевизори, умни домове и така нататък. Смарт вратата не е само цел просто да има технология и електроника във вратата. Единствената цел е тази технология да допринесе на нашите клиенти да имат по-комфортен и сигурен живот. Да не мислят за ключове, да не мислят дали са си заключили, да не мислят какво ще се случи, ако си загубят ключ. Да са сигурни и спокойни, че тяхното дете и близките им хора са се прибрали вкъщи и са на сигурно място. Въпреки тази огромна глобализация, всеки един от нас има нужда от пристан на спокойствие. И когато затвориш вратата зад себе си вкъщи, ти искаш да си спокоен, искаш да си с близките си хора, искаш да знаеш, че вкъщи ти си на сигурно място. И това е нашата огромна мисия – да помогнем на хората да се чувстват сигурни и спокойни.